السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرات النظارة الكرام، أهلا وسهلا بكم في النشرة الجديدة المتعلقة بالهجرة والمهاجرين بأراضي فوجا. الخبر الأول يقول: وأخيرا اتصل اتحاد الجاليات الأجنبية بإيطاليا فرع فوجا برسالة من عند بريفتورا دي فوجا، والتي مضمونها يقول أن البلدية كومونا دي فوجا قد ألغت الإجراء السابق المتعلق بالنساء المهاجرات اللائي يلدن بالمستشفى أوسبيدالي ريونيتي دي فوجا. الإلغاء يقول أن على كل امرأة تلد بهذا المستشفى، أي مستشفى فوجا، في المستقبل لا يجب عليها أن تنتقل إلى القنصلية أو السفارة للاستظهار بوثيقة خاصة بالولادة والاعتراف بأبوة الابن. وثانيا، أدلى اتحاد الجاليات الأجنبية بإيطاليا فرع فوجا مقال خاص بتضامن، يعلن تضامن المهاجرين بمدينة فوجا مع القضاء، وهو لانتي مافيا دي باري. لماذا؟ لأن أحدهم هدد بعض القضاة بباري. إذن إن اتحاد الجاليات الأجنبية يتضامن مع القضاة في فوجا وباري، معلنا أن القانون يعلو ولا يعلى عليه. شكرا إخواني أخواتي، وإلى اللقاء في الحصة القادمة. Grazie. Le nostre brevi notizie da Bulгария. През 2008 година производството на биологично течно гориво ще достигне 650 000 тона. Директорът на Българската агенция по енергийна ефективност Таско Арменков потвърди по време на неотдавнашен семинар, че общата продукция на биологични течни горива в България трябва да достигне 650 000 тона през 2008 година, 594 000 от които биодизел и 55 000 биоетанол. Предварителните оценки на агенцията се базират на производствения капацитет, обявен от многобройни големи и малки инвеститори в сектора. Тази година производството ще бъде 61 000 тона биодизел и 15 000 тона биоетанол. Предвижда се биологичните течни горива да покрият 6% от националната заявка за горива в рамките на 2010 година, докато значителна част от българското производство ще бъде определено от износа. Министърът на енергетиката Румен Овчаров и министърът на земеделието Нихат Кабил изразиха своята подкрепа на сектора в границите на продажба без облагане с данъци и субсидии за земеделски култури, които снабдяват рафинериите за биологични течни горива. Кабил потвърди също, че българското земеделие би могло да бъде подпомогнато от Европейския съюз с цел насърчаване производството на екологично чиста енергия. Повече от 6 милиарда за земеделието и горите през периода 2007-2013 година. Повече от 6 милиарда евро са отпуснати на България от Европейския земеделски фонд за развитие на селското стопанство през периода 2007-2013, заяви Димитър Ванев, директор по селскостопанското развитие към Министерство на земеделието и горите в Видин, по време на семинар за представяне на стратегическия национален план за селскостопанско развитие през периода 2007-2013 година. Малко повече от 5 милиарда ще бъдат осигурени от Европейския съюз, докато остатъка от общата стойност ще се достави от национално финансиране. 40% от ресурсите ще бъдат определени от подобряване на конкуренцията в земеделския сектор и горите и 13% от подобряване на качеството на живот в селските райони и видоизменение на селскостопанската икономика. Остатъкът на фондовете е предвиден от подобряване на условията, техническата поддръжка и други плащания. Русия предаде проекта за нефтопровод през България.
Руската фирма Транснефт предаде подобрения проект за нефтопровод през България и Гърция, който ще свързва българското пристанище Бургас с гръцкото Александрополис, предаде руската информационна агенция Новости. Нефтопроводът ще струва $1 милиард и ще има дължина 280 км. Ще транспортира руски нефт през Черно море за Гърция. България е с най-бързо намаляващо население в Европа. Докато социализмът постепенно си отива от България и тя е на прага на влизането си в Европейския съюз, населението й намалява стремително, предава BBC. Голям брой българи са принудени да търсят работа в чужбина и България губи хора по-бързо от която и да е друга европейска държава. България изпраща своята 15-та експедиция в Антарктида. Първата група изследователи от 15-та българска експедиция в Антарктида отпътува от България на 17 ноември. Другите членове на експедицията ще се присъединят към нея на 23 ноември, съобщи ръководителят на експедицията Христо Пимпирев. На 15 ноември президентът Георги Първанов предаде българското знаме на членовете на експедицията. Българите ще работят на полярната станция Климент. Производство на българо-италианска ваксина против СПИН. Производството на ваксина против СПИН ще струва 10 милиарда евро, каза професор Виторио Колици. Една обединена група от български и италиански лекари работи по производството на това лекарство. Колици е в България, за да представи резултатите от научно-изследователската работа, предаде Дарик Радио. Заедно с професор Богдан Петрунов, Колици работи по създаването на ваксина, едновременно с това върху имунитета срещу СПИН и туберкулозата. Проектът ще струва 10 милиарда евро. Buonasera, grazie per l'attenzione. Alla prossima.消除经济全球化所带来的极端不公平。报道根据各国的人均预期寿命、人均收入、成人识字率、各级学校入学率数据等指出，制定了人类发展指数，对各国的人类发展水平做了排名。在有数据统计的175个联合国家及香港、巴勒斯坦两个地区中，属于人类发展高水平的有63个国家和地区，中等水平有83个国家和地区，低水平的有31个国家，挪威、冰岛、澳大利亚分列排前3名，中国名列第81位，属于中等发展水平，而中国香港地区名列第22位，已跻身于高水平国家和地区之列。报告指出，全国贫富国家的人类发展差距还在扩大，特别是在撒哈拉以南的非洲国家发展情志不强，而其他国家地区的国家都在发展。在人类发展最属于低水平的31个国家中，撒哈拉以南的非洲国家就占有28人。人类发展指数排名第1的挪威比例最高的尼日尔人均富裕程度高40倍，人均预期寿命最高1倍。挪威的初级和中级学校的入学率几乎是100%，而尼日尔只有21%。更惊人的是，贫富个人之间的收入差距，全球最富裕的500个人的收入超过了最贫穷的4亿1600人的总收入。贫富的差距甚至威胁到最基本的人权、医生权、存权。由于艾滋病的影响，撒哈拉以南的地区人均预期寿命只有46岁，与高等水平家相比，差距有32年之多，甚至低于该地区30年以前的水平，而妇女数